Пътният инцидент е станал на прав участък от пътя. Колата пътувала от Враца в посока Краводер. Автомобилът идвал от Враца. Преминал през насрещната лента за движение и напуснал пътното платно, попадайки в канавката. По щастлива случайност водача не е пострадал. Най-вероятната причина е техническа неизправност. На отсечката нямаше следи от спирачен път. Автомобилът беше смачкан. По щастлива случайност водачът не е получил наранявания. Ето как коментира инцидента той. Да попитаме какво стана. Нищо за тях път. Ти си бил зад вулана? Да. Пострадал ли си? Не. Нищо ми няма. Само кръка малко, иначе нищо ми няма. Сам ли беше в колата? Да, сам. Кара сигурно малко по-бързичко. Не е това. Няма значение. На водача беше взета алкохолна проба, която е отрицателна. Той е 19 годишен, с малък стаж зад вулана. Колата, с която се беше преобърнал, е служебна на фирма от Враца. По първоначална информация катастрофата е станала заради повреда на автомобила.